Тарададам! Здравейте, приятели! Не знам точно как се виждам, защото Никончето седи на пчелен мед, многоцветен буркан, полифлорен при това. Но мисля, че е една добра основа и това е едно добро начало да ви кажа, че да, реших се, ето стартирам моя блог. Понеже не можах да измисля много оригинално име, се сетих и се опрях на първото име на първото предаване, което съм правила, План Б. План Б с Антони и Вела. Знам, някой сигурно от вас го помнят. Имаше епични моменти, весели. Сега обаче съм сама. План Б е с Вела. Има много планове за всичко най-хубаво, което би трябвало да се случи, именно да споделям с вас неща, които ме вълнуват, които ми се струват любопитни, които под някаква форма ме плашат или радват, или имам интересен опит, който смятам, че се струва да чуете и да видите и вие. Имайте предвид, че нищо няма да бъде табу в това влогово пространство, както и не би трябвало да бъде. Включително и за човек как може да преодолява трудни моменти, трансформации психологически, не искам да ги наричам състояния болестни или болести като цяло, просто трансформации, които са необходими на всеки един човек да израства. И така, общо взето, с любопитство и с воля напред, въпреки че тази дума воля на всичкото отгоре се изтърка сега в последно време, защото пак разни изроди използваха. Но както и да отваряме тази тема. Но да, за това, което е вътре в нас, за тази вътрешна мотивация да седим и да продължаваме да се движим заедно с себе си в всички възможни нива на развитие. Това ще ме вълнува. Разбира се и изкуството, защото то е начин на оцеляване и на това да усетиш наистина радостни моменти. Изобщо всяко едно нещо, което може да разбръчка моето съзнание. В крайна сметка това не е телевизия, всеки, пак ще кажа, волево е натиснал play и е с мен. Гледаме с добро или с лошо око, няма никакво значение, коментира, хейти или айде представям си да няма хейт, това също ще бъде супер. И така, очаквайте следващи по-конкретни включвания от моята персона, в които ще започна да ви споделям за конкретни неща. И така, благодаря ви, че отделихте няколко минути да чуете за това начало на План Б. Честито на всички замесени, т.е. на мен, на Никона, на Меда и на вас най-вече, които сте го гледали. Чао! До скоро!